Гала, виж ме тук като други. Точно това казвам на Дарко в гримьората. Другарката дойде. Другарката дойде и си я взела, тая показалка, защото имаме събития, които са значими. Защото миналата седмица Луната само правеше разни аспекти, което нали не е нещо, кой знае какво. Докато сега коренно се сменя енергията, защото, мили хора, днес Марс преминава в знака на Дева. Той беше много дълго време в дълго-дълго. От май месец влезе в знака на Лъва. Там се гонеха с Венера двамата, любовниците на хороскопа. И съответно, разбира се, в този период имаше много интересни събития около личните отношения. Сега не на всички, разбира се, на тези, на които ви е докосвало личната натална карта. И сега вече Марс, като влезе в знака на Девата, ще ни направи много по-детайлни. Няма така да се впускаме огнено в някакви действия, защото Марс е планета на действията, а ще дисциплинирано ще действаме и ще взимаме под внимание всеки един детайл. Иначе днес през деня, ето го Марс, тук е на нулевия градус, напуска Лъва, Венера си остава тук, тя забавя своя ход, защото на 23-ти ще стане ретроградна. Иначе днес имаме много хубави аспекти през деня. Луната е в хубав аспект с Венера, което означава, че ще бъдем насочени към естетическата част на живота. Ще искаме да ни е хубаво. Ние самите ще искаме да се разкрасяваме, да си украсим дома. Да се разкрасяват хората, защото скоро си ми казал, че ще става ретроградна. Аз точно това казах, тя много е намалила своя ход. По принцип е доста по-бърза, но сега забавя и тук. Тя, между другото, беше в съвпад с черната луна. Сега август месец отново ще се върне в съвпад с черната луна. Това е една много интересна... Това е една много интересна комбинация, защото черната луна всъщност са нашите изкушения. Ние можем да се плъзнем по една плоскост на... не чак толкова конструктивни неща, но друг път за черната луна, че там е доста интересно и дълго. Важният аспект, който ще се сформира днес и ще трае следващите 2-3 дни, това е напрегнатия аспект между Меркурий, планетата на комуникацията, и Плутон, планетата, която отговаря за трансформациите и кризите. Винаги, когато имаме такъв аспект, мили хора, трябва да бъдем доста внимателни за това някоя мисъл да не ни обсеби до такава степен, че ние да не можем да си вършим ежедневните неща, буквално ежедневните неща. Знаете как понякога попадаме в капана на подобни ситуации, така че опитайте се да бъдете здраво стъпили на земята и да знаете, че когато се разпадне този аспект, всъщност ще видите, че това са били едни илюзии. Продължаваме с вторник, когато следващата планета ще се премести, и това е вече Меркурий, който ще влезе в знака на Лъва. Те си се гонят, сменят си се тук, но тук сега комуникацията става доста по-огнена, доста по-драматична. Театрална Лъва обича да има драма, да му се обръща внимание. Всички ние ще искаме наистина да ни се обръща внимание, когато общуваме, да се чува нашето мнение, да получаваме аплодисментите на отсрещните, защото по този начин ние ще се чувстваме оценени. Меркурий е сравнително бърз, той няма да стои чак толкова дълго време, може би около 2-3 седмици в знака на Лъва. Но това, което е важно за тази седмица, за този ден, за вторник, е, че всъщност тази ингресия или преминаване на Меркурий от единия знак в другия се случва на един напрегнат аспект на Плутон с Луната. Този аспект отново подсилва този, за който казах днес в понеделник, Меркурий с Плутон. Внимавайте от обсесивните мисли и от някакви такива като червейче да ти влезе в главата и да работи и наистина да унищожи много от твоите вярвания. В сряда Луната е в Телец, тук вече малко по-лежерно, защото когато Луната е в Телец, ние сме доста по-мързеливи, изобщо не ни се прави нищо, особено сега, когато е отпускарския сезон, вече всеки иска да отиде някъде да си легне на плажа. С Луната в Телец, внимавайте с хапването, винаги го казвам това, с хапване, с пиване, защото много тогава ни се отваря апетита. Но пък денят е много хубав за закупуване на недвижими имоти, за сключване на сделки, за провеждане на преговори, за стартиране на нещо ново също така.
Луната прави много хубав. Сряда е много хубав ден, защото Луната е в хубав аспект със Слънцето. Тогава винаги се чувстваме много приятно. Разума и чувствата са ни в синхрона. Какво по-хубаво от това? Действията, които вършим, ще бъдат подкрепени изцяло от, от този синхрон, който има между чувствата и разума. Вече малко по-късно Луната ще направи съвпад с Уран. Уран сме говорили, нищо не можем да кажем, защото там е очаквай неочакваното. Всичко може да се случи, всякакви събития изневиделица. Опитайте се да не бъдете раздразнителни, ако ви се случат някакви такива неочаквани ситуации. Просто придържайте се към сатуквото, въпреки че няма да искаме това да го правим. Много интересен аспекта с Уран, но се въздържайте от необмислени действия наистина. Четвъртък е много интересен ден, Гала, защото освен че Луната през целия ден ще направи аспекти с няколко планети, съответно ще имаме букет от емоции, които се сменят през целия ден. Имаме едно важно събитие, което се случва, а това е преминаването на възлите, които 18 месеца бяха в Скорпион и в Телец. Те преминават вече в Овен, така, в Овен и в Везни. Транзитните кармични възли. Сега, последния път, когато те са били в тези знаци, това е било от декември месец 2004 година до някъде средата на 2006. Мили хора, може да се сетите какви събития са се случили важни кармични във вашия живот и може темите по тях да се... края от декември 2004 до средата някъде на 2006 година. Така, тогава са били кармичните възли по уста Овен Везни. Това е уста на отношението. Така че при много от вас ще има интересни случвания, важни съдбовни събития по отношение на отношенията. И както казах, един букет от чувства и емоции ще има през целия четвъртък. Най-напред Луната ще направи хубав хармоничен аспект с Плутон, ще ни направи доста по-проницателни и сензитивни. Ще искаме да трансформираме и да променяме, но в положителен план, да вървим напред и да може да чистим неща от живота си, които вече не са ни необходими, след което Луната пък ще направи един напрегнат аспект с Марс, планетата на действието. Тук това е един аспект, който дава изключително много енергия, но носи със себе си и агресия, така че внимавайте вие да не сте агресивни към другите или евентуално да попадате в такава ситуация, която е свързана с агресия. И вече, слава Богу, Луната и с Меркурий ще направи пък хубав аспект, ако с някой сте се скарали, не дай си Боже, сбили, да може да се сдобрите. Вече по-късно вечерта едно такова чувство на самота може да обхване някой от хората, които ще имат лично съприкосновение с този аспект на Луната с Сатурн. Тогава винаги сме малко по-черногледи и може да се създаде конфликт в взаимоотношенията с половинките. В петък Луната е в Близнаци. Това е един много хубав ден за срещи, за преговори, отличен от делови характер, за информация. Но тази информация ще бъде просто, за да можем да си задоволим любопитството, а не да навлизаме в някакви дълбоки води на познанието. Пазете се от интриги в този ден. Наистина, Близнаците са свързани с интриги. Много е хубава енергията за въздушните знаци, за Близнаци, Везни и Водолей. Петък, Гала, петък. Добре. За Водолей. Събота, ако имате нещо да правите, направете го в по-ранните часове. Имам предвид нещо, което да е по-конструктивно, нали, не да си чистите къщата. И вече след 14 часа Луната е без курс. Когато имаме Луна без курс, тогава вече можем да вършим наистина рутинни неща. Нищо ново и конкретно не е добре да се стартира. Да, в неделя. И неделя Луната преминава в знака на Рака. Говорили сме, Рака е най-семейният знак. Прекрасен ден, неделя. Да обърнете внимание на близките си, на семейството си. Сега наистина, наистина по една изречение. За да бъдете по-ефективни в работата си, давайте си почивка. Това не е една дума, нямаме време, има една минута за всички. Сега, Телци, много продуктивен период за вас. Близнаци, фокусът ще е върху комуникацията. За Раците, оптимизма и щастието ще строи от вас тази седмица. Лъвове, много внимателни бъдете в любовен план, казах за Венера. Деви, много хубав енергичен период за вас, с хубава физическа активност. За Везните има интересни предложения в работен план. Внимавайте какви продължение получавате. Скорпиони, вие също бъдете много внимателни в общуването си. За Стрелците, внимавайте с необмислени си действия. Вие просто действате така, бъдете по-внимателни. Козирози, въпреки ваканционния сезон, вашите отговорности не спират, но някакси това ви е като карма. За Водолей може повече. Да.
Водолей, в работен план всичко ще ви върви прекрасно. О, само малко внимавайте в комуникацията, отношенията нещо с другите. За секс няма, само работа. Давай риби. Да, сега за работата. Добре. Друг път секс. И за рибите, опитайте се да останете здраво стъпили на земята и не потъвайте във вашите илюзорни светове. Вие много добре умеете да се гмуркате надълбоко и да изчезвате. Останете максимално рационални. Да. Насела, коя зодия беше? Везни. А, чудно везни. Е за везни. Ето, за да. Везни е много хубаво, да. Интересни предложения в работен план. От теб ще работим, очевидно. Айде, че днес ще тръгваме режисьора. Така ли, що? Ще бръмчим.